Венцислав Изов с провокатор от Симеон Велик и след него да се готви Диан Балчев с рондо. Гледат краката на хората. Там трябва ще фирма. Още искате ли момченца? Вече останаха за масата. Имаш ли? Герба ти е. Трябва да се кола. Така. Имаш начин? Начин. Мамка му. Втора фаза за Венцислав Изов. Дай му отвори. Ти му отвори си везде. Дела да Те разговарят. всички минават. Ти се пречкат с това. Не може толкова близо, високо толкова не става. Венцислав Изов с провокатор завърши втора фаза без наказателни точки за време 17 секунди 16 стотни. На старт